Ще предложат ли състав на кабинет от Продължаваме промяната Демократична България? По никакъв начин няма да играем играта на ГЕРБ, сваляне на картите и ходове, които се опитват да притиснат втората парламентарна сила. Ние нито сме поставили ултиматум, благодаря на академик Денков, че го каза, да говориш за втори мандат и да казваш, че няма да покажеш правителство до тогава, е някакси нелогично. Развоят на събитията в Народното събрание днес, след секунди в емисията. Социалните партньори обсъждат предложения от служебното правителство бюджет за 2023 година. Ще сближат ли позиции? И въпросителни около здравословното състояние на турския президент. Нов случай на нападение от агресивно куче, този път в Пловдив. Семейството търси собственика на питбула. Стотици вярващи се стекоха в църквата Света София, за да се помолят пред мощите на Свети Георги. Започва обедната емисия новини. Аз съм Лилия Мустакова. Добър ден! Остра реакция на вторите в парламента след ултиматума на ГЕРБ СДС. От Продължаваме промяната Демократична България заявиха, че няма да се поддадат на натиск. Идеята е вторите да изработят управленска програма, която да получи подкрепа от всички партии. И едва тогава може да се пристъпи към имена на министри и състав на кабинет. Реакция дойде и от лидера на ГЕРБ. Бойко Борисов обяви, че мълчанието на Продължаваме промяната Демократична България е нелогично. Всичко по водещата ни тема сега от Ивелина Николова. Ивелина, здравей, слушаме те. Добър ден от Народното събрание. В момента тук продължават срещите на двете коалиции по секторни политики. В зала Запад се провежда среща на тема финанси, като основното е бюджетът за тази година. Иначе по-рано през деня в студиото на сутрешния блок на Нова Андрей Гюров заяви, че няма да се подадат на натиск и ултиматуми. На това интервю реагира и лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов, който заяви също така, че никой не е поставил ултиматуми и ако се върви по този път, няма как да се получат нещата. Пролича и разминаване в позициите на коалиция Продължаваме промяната Демократична България, тъй като академик Николай Денков заяви в кулоарите на парламента, че се работи по проекто състав на кабинет, който да бъде представен в уговорения срок до неделя. Пред Нова Андрей Гюров обясни, че Продължаваме промяната Демократична България няма да представят поименен състав на кабинет пред ГЕРБ СДС в срок до неделя. По никакъв начин няма да играем играта на ГЕРБ, сваляне на картите и ходове, които се опитват да притиснат втората парламентарна сила за това да направи ходове, които не отговарят на нашите принципи и на нашите обещания, които сме дали към нашите избиратели. Първо управленска програма, след това разговори с всички парламентарни сили и чак тогава ще говорим за кои са тези хора, които могат да изпълнят тази програма. Ответна реакция на интервюто на Гюров дойде от Бойко Борисов в кулоарите на парламента. С този подход сутрин по телевизорите да обясняват как няма с ГЕРБ, но с другите би могло и да получават плаващо мнозинство, няма да го получат. И едва ли не Гюров говорише за победата си парламента, че едва ли не имало парламент заради тях, ние едва не можем да им го спестиме, защото не е верно. Парламент щеше да има и без тях. Ние нито сме поставили ултиматум, благодаря на академик Денков, че го каза, да говориш за втори мандат и да казваш, че няма да покажеш правителство до тогава, е някакси нелогично. Борисов заговори и за друго. Но ако имат сериозен план да направим подобен кабинет. Ако нямат, това е, вече би го нарекал изнудване, няма срок на търпението. Считам, че това би било най-добро и ще проявиме, въпреки обидното отношение, търпение.
Разминаване в позициите на Продължаваме промяната Демократична България дойде след изказване на академик Николай Денков в парламента. Работи се по проекто състава на кабинета. Когато има някаква готовност, първо трябва да мине през Националния съвет. Ами опитваме се да влезем в времевата рамка, която беше представена от колегите от ГЕРБ. Казахме им ясно, че ние трябва да се минем по наша процедура. Тя изисква време, така че ще се опитаме да бъдем максимално бързи, но без да е за сметка на качество. Двете коалиции вече водят разговори по секторни политики и евентуално обща управленска програма. Започват работа. В този смисъл надявам се, че те много експедитивно ще го правят, така че да можем да влезем в сроковете, които взаимно сме си поставили. В парламента започнаха и разговори по бюджета с представители на Финансовото министерство. Втори ден депутатите опитват да гласуват правилника си за работа. Вчера в дебата по правилата се стигна до сериозен скандал. А днес председателят на парламента предупреди представители на Продължаваме промяната и Възраждане, че ще получат наказания, ако не сложат край на конфликтите помежду си. Уважаеми господин Ганев, моля ви, половината от парламентарната ви група не участва в изслушването, поискано от същата. Господин Бачийски, господин Ганев, господин Бачийски, господин Ганев, мога ли да ви поканя в клуба на народния представител да изпиете по едно кафе за моя сметка? Разбираме, че колегите от Възраждане още вчера са така много ангажирани с темата за размерите. Разбрахме, че тук се правят и много къси заяждания в залата. Ако искате да сте миротворец, и не идвайте с... Искам да ви поканя, господин председател, че това е ваша работа. От началото на деня групата на Възраждане превръща целите процедури по изслушване в един цирк, в едни провокации, в едни обиди. Ние сме оставили отзад телефон да записва глупостите, които говорят, за могат после всички български граждани да ги чуят и да видят истинското лице на Възраждане. Това, което преди малко каза господин Искрен Митев, не смятам, че е вярно, и моля да обърнете внимание дали не се правят внушения и с цел пиар и уронване престижа на една парламентарна група, която показва за пореден път, че работи в Народното събрание. Наблюдавам, че има два сюжета в залата. Единият е свързан с бъдещето на изпълнителната власт, другия сюжет е свързан с работа на две фракции от ултраси, които се виждат в дъното на залата. Прав сте, да, има провокации. Въпросът е, че част от провокаторите седат на седалките, а другата част седат на гърбовете им. Така че имаме съпричиняване, поне това виждам от тук. Ако не се умеем да спазим добрия тон, тогава ще пристъпим към единствената възможност. Това е налагането на съответни наказания за нарушаване на реда в залата и ще се прекъсва заседанието толкова колкото е необходимо. Националният съвет за тристранно сътрудничество не постигна съгласие по проекта за бюджет на НЗОК за 2023 година. Проектът беше подкрепен от синдикалните организации, но част от работодателските организации не изразиха подкрепата си. Повече сега ще научим от Добромир Николов, който проследи разговорите на социалните партньори. Добро здравей, слушаме те. Здравейте, 180 милиона лева са предвидени повече за лекарства през бюджета на Националната здравноосигурителна каса, който обаче не срещна подкрепа от социалните партньори. Също така и държавното обществено осигуряване не беше одобрено от работодатели, синдикати и от страна на държавата, която го беше внесла. Така се стигна и до централния бюджет, чието разглеждане тече в момента. Припомняме, че в него е заложен сериозен дефицит от 12 милиарда лева или 6,4%. Не се променя размера на минималната работна заплата, която остава 780 лева. До нея се изравнява минималния осигурителен праг. Максималният пък ще остане 3400 лева. Освен това, очакваме, когато свърши тристранката, да чуем и мненията на синдикати и работодатели за това какво може да се направи по отношение на предполагаемия дефицит, който трябва да бъде по думите на служебното правителство около 3%. За сега е категорично, че не се предвижда увеличаване на данъците. Добромир Николов следи тристранния съвет. Добро, благодаря ти.
Пожар избухна в апартамент в жилищен блок в столичния квартал Надежда. За съжаление има жертва. Починала е обитателката на апартамента. Иван Кънчев е на мястото на инцидента. Иване, слушаме. Здравейте, аз се намирам тук на улица Златен клас, където се случва и пожара. Малко след 10:30 е подаден сигналът за него. Виждате, сега операторът ви показва какви са щетите. За съжаление, както вече чухте, има и жертва, 74-годишна дама, която е била в добро здраве, разказаха съседите пред Нова. Тя не е била пушач и все още няма информация каква е причината за избухването на пламъците тук. Иначе за минути буквално пристигат пожарните екипи. Затруднение обаче има с разбиването на вратата, тъй като тя е била блиндирана и е била заключена. Не се е стигнало до евакуация на блока, въпреки че голяма част от живеещите тук предпочетоха да излязат пред входа и да изчакат пламъците да бъдат потушени напълно. Все още обаче предстои тук да дойдат криминалистите, за да започне следствието, заради фактът, че в този пожар има жертва. Информация на Иван Кънчев. Иване, благодаря ти. Преди часове приключи окончателно евакуацията на българските граждани от Судан. Това обявиха от Министерството на външните работи. Детайлите по операцията сега ще научим от Наталия Герчикова. Наталия, здравей! Добър ден! Всички българи, които са пожелали да бъдат евакуирани от Судан, вече са изведени от страната. Това стана ясно на брифинг на Министерството на външните работи. Първоначално сигнал са подали 31 българи за евакуация. Впоследствие техния списък е нараснал на 37. Всеки случай е бил разгледан по-отделно, за да се избере най-безопасния маршрут за извеждане от страната. Някои от нашите сънародници обаче са се отказали да напуснат Судан, за да останат там да помагат на своите близки. Преди часове приключи окончателно евакуацията на българските граждани от Судан. България не разполага с посолство в Хартум, което изключително много усложняваше задачата на колегите, които работиха на денонощен режим и с директна връзка по отношение на всички, които са пожелали евакуация. Министър Милков направи и отчет на свършеното от Министерството на външните работи през втория мандат на служебния кабинет. Той обяви, че присъединяването на България към Шенген е в ръцете на Народното събрание. Трябва да бъдат приети два закона и ако всички условия бъдат изпълнени, то има реални шансове страната ни да се присъедини към шенгенското пространство още през есента. Милков заяви още, че е готов да замине като посланник в НАТО, но кога ще се случи това, зависи от президента Румен Радев. Наталия Герджикова с новините от външното ни министерство. Наталия, благодаря ти. Водещите теми от света засилват се тревогите за здравословното състояние на Реджеп Ердоган. Турски медии казват, че президентът е в болница. Във вторник Ердоган прекрати интервю на живо по телевизията и заяви, че не се чувства добре. След това беше обявено, че отменя участието си в предизборни митинги. А от администрацията му обявиха, че днес ще присъства на планираното откриване на атомната електроцентрала Акую, но онлайн. Не е ясно какво е състоянието на Ердоган. Турското президентство опроверга късно снощи твърдения, че президентът е получил инфаркт и е хоспитализиран. Официална информация обаче няма, а в интернет има много спекулации. До решаващите президентски избори остава по-малко от месец, а Реджеп Ердоган е наравно с кандидата на Обединената опозиция, според повечето проучвания. Европейската комисия ще наложи забрана за износа на украинско зърно и маслодайни култури за Румъния до 5 юни. Това обяви румънският министър на земеделието Петре Дая. Миналия месец Еврокомисията заяви, че ще предприеме спешни превентивни мерки за пшеницата, царевицата, слънчогледа и рапицата, като компенсира местните фермери. Румъния се въздържа да забрани украинският внос за разлика от Полша, Унгария, България и Словакия, които наложиха едностранни мерки за защита на местния си пазар. Условието на Брюксел е страните да оттеглят едностранните си забрани. Ако не бъде постигнато съгласие, Европейската комисия ще наложи забрана единствено на износа за Румъния. Става ясно от изявлението на румънския министър.
Ако днес и утре другите страни не се откажат от едностранните забрани за внос, Румъния е защитена от решението на Европейската комисия, което установява забрана за внос на украинско зърно на територията на Румъния до 5 юни. Румъния ще бъде третирана по различен начин и това ще стане незабавно и безусловно, поради факта, че от една страна спазваме правилата на единния пазар, а от друга полагаме изключителни усилия и румънските фермери трябва да бъдат подпомогнати. Съединените щати поставиха България и Беларус под наблюдение заради нарушения на правата върху интелектуалната собственост. Общо 29 държави са в списъка за наблюдение на офиса на търговския представител, агенцията, която координира външно-търговската политика на Съединените щати. България е включена в списъка за наблюдение, защото не е отстранила в достатъчна степен недостатъците при разследването на онлайн пиратството. Преди година Съединените щати обявиха, че ще проведат специална проверка на България заради липсата на напредък през последните 5 години на дадените обещания за преследване на онлайн пиратство и нарушение на интелектуалните права. Питбул нападна и нахапа колоездач в Пловдив. Пострадалият мъж е с разкъсана ръка. Полицията издирва собственика на кучето, както и очевидци на инцидента. Благой Бекриев разказва. Инцидентът е станал на оживен булевард в центъра на града. Деян Иванов се прибирал с велосипеда към дома си. Малко след болницата на Васил Априлов настигнал младеж и жена, които разхождали питбул. Който беше с повод, но нямаше намордник. И аз трябваше да спра пред тях, за да може да се разминем. И спира ги пред тях, без никакъв сигнал, кучето без да лая или да джафне по някаква причина, някакъв сигнал да даде. Скочи и мигновено ме захапа за ръката. Видях как ръката си тук има едно скъцано парче от дланта ми, разпорено. Пострадалият твърди, че не е провокирал кучето, а собственичката гледала безучастно. Беше шокирана, окукорена и след като кучето вече ме пусна след 10 секунди, тогава попита, ама охапали ли. И това ми беше странно и показах раната, хвана се за главата и каза, ей сега ще дойда и тръгна някъде и повече не се върна. Съпругата на Деян публикува пост в социалните мрежи за предоставяне на записи от охранителните камери в района, за да издират собственичката на кучето. Защото днес е моят съпруг, да, раната не е някаква голяма, но утре при разминаване с дете, което си играе, кучето може да реши да нападне и него. На нахапаният мъж предстои операция, а лекарите казват, че 2 месеца няма да е трудоспособен. Деян е подал жалба в прокуратурата и ще съди стопаните на кучето. Защото трябва да се направи такова послание към хората с бойни кучета, че не могат в града да са толкова безотговорни. За новините на Нова, Благой Бекриев. Опашки от вярващи, за да се поклонят пред мощите на Свети Георги. Втори ден десницата на светеца е в България. Чудотворните мощи са изложени за поклонение в столичния храм Света София. Благой Цицелков и операторът Станислав Илиев разказват. С празнична литургия започна втория ден на поклонение пред мощите на Свети Георги в старината църква Света София. С нощи храма беше отворен до 12 часа, така когато хората вече спряха да идват. Затворихме и тази сутрин, но отворихме вече, хората бяха нетърпеливи, чакаха да дойдат да се поклонят. Някои си бяха наредили на опашка още в 5 сутринта. Мнозина идват с болка и надежда за чудо. Имам болен син. И се помолите? Да, за здраве. Вярата помага ли в такива тежки моменти? Мисля, че да. Кой е болен? Кръвоизлив мозък. Имаме нужда от чудеса, но не толкова зависят от нас. Огромният интерес към мощите от църквата си обясняват с факта, че в последните години все повече хора се стичат към храмовете. Имам чувството, че в безизходицата, в която се намира нашата държава, лута се напред-назад, хората са много несигурни. И започват да разбират, че единственото място, където могат да намерят утеха и помощ, това е Господа. С писета в ръка Невена грижливо оформя коливо, варено подсладено жито с богата украса. На него е изобразена десницата на Свети Георги. То се прави по повод празници, успението на дадени светци.
Украсява се богато, виждате, с много плодове и ядки. Се раздава на вярващите за здраве и спасение, след като на края на Светата литургия владиката го освети. Скоро Невена ще се откаже от рожденото си име, за да приеме ново като монахиня. Всеки ден, докато мощите са у нас, тя ще става рано, за да приготвя коливо. Това е нейният дар към църквата и хората дошли да се помолят. Дай Боже да се спаса душата. Вече в такива времена живееме, че човек трябва да се замисли за бъдещето. Храмът ще е отворен, докато има хора. Мощите на Свети Георги остават в храм Света София при Мъдрост Божия до утре в 4 следобед, когато с литийно шествие ще бъдат изпратени до Горни Лозен, където ще бъдат поставени за поклонение. След това мощите ще бъдат Църногорския манастир, Брезник и Перник до 7 май. За новините на Нова, Благойци Целков. Фондация Аскер обяви името на носителя на наградата за цялостен принос към театралното изкуство. Кой е той? Сега ще разберем от Заприян Заприянов, който присъства на пресконференцията и знае повече. Заро, здравей, слушам. Добър ден! Носител на наградата за цялостен принос към театралното изкуство тази година е професор Слави Кокалов. Това обявиха от фондация Аскер преди по-малко от час на пресконференцията. Важно е да се отбележи, че за първи път сценограф е носител на голямата награда. Ако погледем назад към биографията на професор Кокалов, обаче ще видим, че той вече е бил носител на две награди Аскер в постановките на Александър Морфов, Бурята и Дон Кихот. Иначе самата церемония по награждаването ще се проведе както по традиция на 24 май в театър Българска армия. Там професор Кокалов ще получи своята награда, ще бъдат отличени и призьори в още 12 категории. Иначе припомням, че наградите Аскер са най-старите театрални награди у нас и единствени по рода си. Те се организират за 32-и път. А интервю с професор Кокалов, който застана пред камерата на Нова, ще може да видите в централната емисия новини тази вечер. Заприян Заприянов, благодаря ти за. Така се разделяме. Останете с програмата на Нова. От мен приятен и успешен ден. В интернет новините са на Нова.бг.